Двата крака. Happy birthday to you. Happy birthday. Айде, мамо, давай. Пазете краката, де, майко. Пазете му краката. Иди там преди детето, бе. Не бе, аз го снимам с камерата. Сега всички да духат. Айде, децата да духат. Няма с камерата. С камера. Ето само дръж на фокусниш. Кой духна, бе? Дай пак да се гледам. Снимайте мама с тортата. Да, църка. Айде, ела сега. Духай. Айде. Духай. Мама, духай. Бе, дай. Браво. Айде. Погледнете насам, погледнете насам. Дани, погледни към мама. Погледнете насам. Мама къде е? Дани, къде е мама? Леле. Диди. Айде сега ще режем торта. Айде сега. Искате ли се торта? Айде, тук. Ехо, зайче тук, къде е? Зайче. Тити, къде си? Ехо, вижте зайчето тук, лъжичките къде е? Сложи не ме гледа. Това трябва да е спрял. Дани, сложи или не видиш? Добре. Дани, попитах се, сложи или свилиш? Децата питаме на тортата с какво ще ядат. Това е топна. О, поздравяваме. Безпомощно на човек. Нещо, да. Добче, мамо, усмихни се, мамо. Добче. Той на лапа свеща и ме е страх нещо да не се. Мама, я го му слуша в устата дали има нещо. Местото лапна за малко свеща и... Айде, Доби. Айде, Доби. Аз калипче на първо. Ей, сега ще амкаме. Ей, сега. Имате ни дължина. Дани, какво правиш, бе? Ей!